И здравейте, хора! Добре дошли в каналът ни Dark Lion. Нещо стана сега. Чакайте сега го махаме. Добре дошли в моя канал Dark Lion. Именно днес ще играем CS или Counter-Strike 2. И изиграем две игри, една с ботове, защото още съм нуб, и една с истински хора, така че се абонирайте за канала. Съжалявам, че не качвах много време, просто ме нямаше. И почваме. Изчакваме тук да не зареди. И искам да напишете долу в коментарите дали вие някога сте играли CS или Counter-Strike 2, защото аз съм много играл съм сигурно най-много 2 пъти. И съм още много. Ето да видите Counter-Strike 2. И следващото видео мисля да го направя на Fortnite. Сега си я тегля от това време. Ето упражнение с ботове и ще играем на моята любима карта Мереж, защото там съм най-добър. В началото бях добър и на Dust 2, но вече тази ми е любима. Ето това е посланата за бомба Б. И за тези, които не знаят, CS се играе с стрелби. Трябва да се стреляте. Има терористи и контратерористи. Аз сега ще бъда един терорист. Ето, аз винаги в първия матч не си взимам само експлозивна граната и димна граната. Пистолет не си взимам, защото имаме малко пари. Пистолета си играя с моя стар пистолет, който е Glock 18. Той е мой любим. Сега да почва стрелбата. Само че ми бомба много играта. Ето там се скри. Знам, че тук има дойде някой. Ето го. Хвърлям на граната. Той е върли. Ето го. Убихме го, хора, убихме го. Сега съм трябва да кликнем и да намерим другия. О, не, едно ли сме, бе? О, не, едно ще играем. Ето го. Защо ме първаш? Хора. Малко нямам патрон. Не, оцелима. Само Димка, давай! Бе, какво си гледаш пистолета? Аз сам се прецакам Димката. Сега се скри. Мисля да заиграм. Не. Убиха ме! Не. Сега ще ви покажа моето любимо оръжие, а именно това. Обаче това много пари, сега ще си купим 590. Имахме 3100. Затова не си го взех, но в другия на следващия рун ще си го взема, ако спечелим. Защото ако не спечелим, ще имаме много малко пари! Ето го. Добре, много. Там има още един. Долу, имаш още един. Видях го. Така, ето го. Спиня. Не знам защо ми бъгва много играта.
Преди, когато играех, не ми бъгваше толкова много. Може би защото сега си теглях Fortnite и за това да ми бъгва. 2 на 3 сте. И аз, нали, нуба с най-ефтиното оръжие за 2300. Трябва да ви кажа за тези, които са играли Fortnite, CS, или за тези, които не са. Според вас, кое е най-доброто оръжие? За мен е Калашниковия. Добре, бихме един. С главата! Ето и сами. Ако се питате защо ме на български, не знам от настройките. Сега се взимаме ето това моето любимо. Взимаме си и един молотов. Любимо ме, защото вижте, има снайпер. Обичам снайперите. Можех и да си купя АВП, обаче това е почти 5000. Затова не ми трябва. Може и това и без снайпера да го стрелям, обаче с снайпера е много по-добре. Ако селиш някога в главата, държим бариер долу. Както се казва. Оп. Не го стрелям. Трябва да видим къде беше. Гълътнище. Убихал. Къде има снайпер. Убих много. Аз мисля да ходя да за лобата, но ние сме 2 на 5, те че още Ако се намерим. Стреляха се. Браво! Бихме! Така, продължаваме. Няма да вземаме нищо. Инвентара е пълен, тъй че няма да вземаме. Пишете в коментарите вие играли ли сте CS и ако да, това ви е бил ранг. Аз да разбирате, че още съм бот. За това играя с ботове. Даже ще хвърля на това. Намери го. Е, го убих. Сега там още един. Ето го, тук е. Тук с последния си патрон. Така че, ако не го бях убил, можеше и да съм дет. Почваме. На мен най-голямата им победа тук на CS е 8-0 срещу бот, което я направих точно вчера. Абе, защо върли заслепява? Защо бе заслепена? Вот, Quarantine. Така. И чот так на някакъв. Бот от него. Тук само бот. И аз пет съм истински играч. Което не съм ботка. Така.
What do you see? Не трябва да има някой. Ето го. Three men left. Ето го другия. Това всъщност е едно добро оръжие, защото хем е и тихичко. Директори, къде го убихме? Къде го застреляхме? One left. Let's kill him already. Това е близко. Watch out, sniper! Да, той е снайпер. Май. Тук някъде трябва да е. Къде и не е. Трябва 50 секунди до края. Terrorists win. We are the best. Отново съм най-добър, най-ценен играч или MVP. Ето сега. Главата. Бам! Обаче с тях. Ние сме спечелили даже без да залагаме бомба. Което е странно. Там в първия раунд, дето загубихме, дето исках да заложа бомбата. Ние ще се опитваме тук да минем. Сниха димка. Това е тук, ако видим някой. Изчакам. Видяхте ли? Добре, че изчакахме. Той ще трябва да даде още някой тук. Може някой да качи при мен да ме убие. Ето го. Ще ми направим. Сега ще му парлежим на това фаса. Не, аз пък ще запаля. Много съм добър. А направо съм идеален. Добре, доволен. Няма друг. Няма никакви сега. И пишете ми хора в коментарите вие на какво играете игрите си. Лаптоп, компютър, аз играя на лаптоп. Ето го, там видяхте ли? В главата. Седи, млада. Направо съм... Ако да ви разправям. Искате само граната. Има пак чувам на там. Някой хвърля граната. Така. Тука. Той там стоиш там. Ще помним. Да ме хвърля. Той вече ще избега 100%. Вече следвам до тук. Ето го. Защо бе? Добре. На 10 кръв съм хора. На 10 кръв. Те, че съм на някой съм на един удар. Явно. Найпер иска да видим.
Kasno se dođem sa lagam bombata. Защото to е. Или сега ще ме изчакай на кофта да се е качува. Трябва букаля няма да ме чека. Ето. Да ми е интересно. Знам, че съм на много малко прав. Чакаме. Чакай. Готов. Айде, убихме го. Там на нас признаем. И това. Сега. Умрях! Counter-terrorists win. Браво! Чакай. This is what we have been working. Не! Така, имаме 10 000, взимаме една мута. Зимна и джимка. Сега с този снайпер. Вижте само как се чува като... Чакайте. Хайде бе, хайде. И мисля да отида. Ето този прозорец. Давай, да чакам. Дойде не. I'll stay here. Ето го, ето го. Се скри. Ама че не мога да се скриеш от мене. И да, ще обличи мен. Така че съдбата ми е една и също. Няма що. Некой ми стреля. Некой стреля. Добре, бе от нашите. Успях, не го оцелих, не го успях. Сега ако дойда така, всичко е много. Целим да редолу. Виж го, как го изправя. Не го как го изправя, защото съм с самотето. Не го изправя. Ето, виждате ли как бяга, бе? Виждате ли как бяга сам? Страхло. Видяте ли? Седи номер. Аз залагам, так не ме интересува. Тука някой. Сега гледаме тук. И слагаме снайпера на точно на бомбата. Дойде тук някъде. И стоим и чека. Тук да ми дойде, няма да ме види. И чекам. Там, махаме. Махаме се. В бомбата. Така, от мир похарчи $5750 този романс. Сега трябва пак ли да ще купувам АВП? Взема
Pilot here. Попле. Добре. Продължаваме. Flashbang. Тук има да спящо. Да се интервют. Следяващо. Много лесно да спиш. Или да спяща на наш пот. Тук горе. Да се получи. Тук горе. Three left. Добре, това го обърва. There's down to blue. Това на всеки случай си заложа една Activating the бомба. bomb. Bomb has been planted. Точваме се тук горе. И зачакваме. Чакай, това е луто ли? Не. What is happening? All clear. И чекаме някой да се появи. И ако се появи, тежко му е върху. Така. Там някой не може да се появи, защото толкова бихме на деня. One stupid man is left. Бегаме. Останахме 13 коров от експлозията на бомбата на наград. И ето спечелихме. И аз съм тройното попадение. Ето тук може да видите. Тройното попадение. Най-много тройно убийства. 4 големият прахосник, тиранжора, десетката и античният. Така. Сега ще играем с истински хора. Начало. Тук. Сега чакваме. И пишите долу в коментарите, вие друг път играли ли сте? Вие друг път играли ли сте CS? Patrol. Ето, че мачът не е готов. Идеална карта. Трудно да не прави към края, защото аз не искам да играя цяла нощ срещу прота на CS. Аз гибну. Он как-то сразу мне это Кофето е, бе, дал. бе. О, добре, към края сме. Гледате ли го това хора? С някакъв слуша някакъв фънк. Включи монтагем суперсоник. Не знаем таких песен. Жаль. У меня VPN не работает. Как... Это там в ТикТоке можно. TikTok лень качать. Завали. кто это ходит? Так, как кикнуть, нет? А кто у нас? Activating The the best. Я пытался кикнуть. Из-за того, что у меня музыка. Сейчас раунд Той ще дойде. Но то защо се У нас скрива? щитами играет зуб даю. coming to think you all win. Что вы инфу не говорите, вы чё? Софт один. Что? Нет. О, Два? все говорят, Нет. да. Как Ну, ты как-то начинаешь? раунд сделать 5 по 5 кило. We've dropped the bomb.
Тук има някакви лопове и трябва да се много не било само да това е някакво. Така, имаме и долари тук. Мисля, че някой за това. Хора. Ето. Много тук сгубили, те го убиха вече. Там има още един всякакви човека. Къде ме стреляха, бе? Това е ужасно. Тук тя са Там прока. 4 за и 1 против. Один АФК. Пацаны, а кто в Fortnite играет? Надеюсь, что никто. Гоголы. Надеяться нельзя. Он не играет, F1. Кой руснаци има някакви... Компьютерный. А, да, слепка. Тебя не пустят, ты слишком маленький. Напускане на... Раз, хора, съжалявам, обаче не мога да играя на това. Много съм... Аз още съм в началото. Тъй, че пускане. Упражнение ще изиграм. Сега, това ще го направя с затворени очи. Нека има да... Тук. О! Не. Не, даже не съм честно. Така. Така. Стига де. Тук. Наистина ли? Тази. Тази. И тази. Добре. О, не, там не мога. Там не си залагат бомби. Там май не се слагат бомби. Да, там май не се залагат бомби. Съм играл в Италия. Играл съм 3 карти. Добре, спущи кода. Еди бе. Като ви казвам, че бъгва. Ето да. И заложници ли трябва да спасим? Хора, тук не знам просто... Бе! Айде бе! Добре. Тук бегаме. Къде попадна? Чакай! Умряхме. Това е много мраза. Аре, убий го, да, с него се бе. Убий го, бе! Не мога да го бе това. Да ти бъбката. Check in. I see him. Let's kill them. Заложник, бива, бе, бе. Заложник, бе. Ей, ало. Сте заложници. Те трябва да взимат заложници от нас ли? Правителството е златимер, много ясно. Ще мине навсякъде, ще ма има. Така, добре. Мисля, че го разбрах. Къде имаме един калашников. This is what we have been working for. Изхарчихме всичко. Това е много добре. Ето ги заложниците. Трябва такива да пазим. Да ние сме ги взели, те трябва да ги приберат. Камене как.
Бихме. А не, този беше при мен и ми се... Гачи. What do you see? Clear. Заложник бил отведен, заложник бил отведен, бе. Заложник. Няма да бе. Пуснем да не отведете заложниците. Ехе. Добре да отпистите заложник, бе. Заложник бил отведен. Къде го е взел? Аз просто ще и така ще сприя, ще паде някой друг. Forward! Ще си взел пушка. Паде, текна. Пречваме се. Тук от този заложник. Наранихме заложника. Така, да. И ме видяха и ме убиха. Да. И ме видяха и ме убиха също. След това ще го изненадат от гръб. Видяте. Е, побързо се зарежда помпата. Мисля, че това е I'll помпа. surprise them with the escape area. Бото е тук нещо с... You'll cry like babies before you die. Аз мисля, че може да контролираме бота. Така. Не умрехме. Let's go. Аз мисля, че това беше зато. Мисля, че веждата стана прекалено дълго. Това беше от мен. Grenade out. You anytime. Ако искате още видеа, се абонирайте с камбанката за моя канал Dark Lion. Абонирайте се, харесайте видеото и изпращайте, за да може и други хора да ви гледат, да стигнем 1000 абонати. Благодаря, това беше от мен. Това беше от мен и чао!